като първи чуждестранен пилот на Миле Милия, легендарното състезание на 1000 мили в Италия. Между другото, заради внушителния си външен вид и бялата боя за състезания, S моделите са познати като бели слонове. И не без причина. С вградения си компресор SSKL генерира невероятните 300 конски сили и достига това, което за тези дни е невъзможна скорост – 235 км в час. Докато дизайнът на модел S подчертава, че е състезателен, SS от 1928 е първият Гран Туризмо, който е известен с извивките на купето си. Легендарният ССК е дете на планините. Тъй като малките подвижни автомобили са за предпочитане по алпийските пътища, междуосието на модел S е скъсено на 2950 мм през 1928 година. За ежедневна употреба някои клиенти имат свалящ се гюрук. Между 1928 и 1932 година са произведени 33 такива двуместни спортни коли. Четвъртият последен модел от модел S е създаден само за състезателен автомобил. Лекият SSKL не е част от официалната програма за продажби. Въпреки че са произведени само малък брой, това е кулминацията на легендарната серия S и създава спортния облик на марката Mercedes-Benz. Последният крайъгълен камък на обновената програма на Mercedes-Benz под ръководството на Фердинанд Порше е модел Нюрбург 460. Името напомня за пробното каране в Нюрбургринг, където модел 460 изминава 20 000 км за 13 дни. Това е първият Мерцедес масово производство с 8-цилиндров двигател и представен на автоизложението в Париж през октомври 1928. 15 000 марки е добра цена за лимузина модел Нюрбург, която през втората си година вече е подобрена. Предишното високо шаси е заменено от ниско, което прави колата по-елегантна. Освен това е създаден вариант с по-късо междуосие, означен с К. Това късо шаси може да побере 4-5 местно купе. Обикновеният Нюрбург 460 със стандартно междуосие съществува и във вариант кабриолет или лимузина с 6-7 места. От 1931 година Нюрбург 460 се предлага и с икономичен двигател за още 2000 марки. Допълнителната цена включва и фарове на Zeiss. Заедно с 5-литровия двигател, това е началото на един по-късен модел – Нюрбург 500. Визуално този модел с повечето си кубици не може да бъде отличен от модел 460, чиято продукция спира през 1933 година. Наследникът е наречен 500 или 500N и се различава по леко наклоненото предно стъкло и V-образния радиатор. През октомври 1939 са създадени последните 7 броя от модел 500, след като са произведени общо 931 броя. Създаден за кръг късметлии, които не искат да ограничат желанията си. С това специално рекламно съобщение през 30-те години, Mercedes-Benz се цели в елитна клиентела за модел 770. Гранд Мерцедес буквално е автомобил на суперлативи. Като най-голямата, най-тежката и най-луксозна кола, той струва 40 000 марки, което го прави и най-скъпия автомобил за времето си.
След 2-годишно развитие, моделът звезда на програмите за продажба е представен през есента на 1930 на Парижкото автомобилно изложение. Борещ се за признание като водещ немски автомобил, той между другото се състезава срещу новия Цепелин на Майбах с 12 цилиндъра, който миналата година е надминал модел Нюрбург и 630. Официалното английско име на 770 е Super Mercedes Straight 8. Мощният 8-цилиндров двигател развива 150 конски сили, без и над 200 с компресор. Огромният механизъм дава на лимузините, които тежат над 3,5 тона, да достигнат скорост от 160 км в час. 4 барабанни спирачки спомагат за намаляване на скоростта, като всяка е снабдена с серво. Допълнителната трансмисия с 3 предавки и по избор една допълнителна предлагат възможност за общо 6 скорости, а тази луксозна кола сигурно ще бъде карана от шофьор. Гранд Мерцедес бързо намира почитатели по цял свят. Японското